Да, давам думата на Веселин Ангел. Това е проект. Интервюто преди и след се родиха спонтанно, естествено, като всяко едно решение. То е спонтанно. И не знаеш какво ще се случи с теб. Това са 13 въпроса с 13 отговора. Разбира се, те не са всичките, които ще се бъдат отразени. Дали сега в момента или след това на филм, това е друга тема. Но въпросът е, че защо се провокира всичко това при мен? Защото според мен в някакъв смисъл ние не вземаме решение, когато го осмисляме и когато вкарваме много трагедия, комедия, всички такива драми. Нашите решения ще вземат спонтанно и нашите решения като цяло са абсолютно непредвидими. А и това си позволи да направя този въпросник, който не е кой знае колко и нещо така. Но няма да мога да разказвам всичко. Сега направих няколко въпроса към някои хора. И ето, примерно, какъв е днешния ден за вас в едно изречение? Сентиментален. Ако можете да бъдете някой друг, какъв бихте искали, каква бихте искали да бъдете? Уверен. Изходът е отворен. Ако напишете книга, първото изречение е наслаждавам се на живота. Светът не може без любов. А името, което желаете в един бъдещ живот, светлина. И накрая вашата дума, благодаря. След това, ако можете да бъдете някой друг, какъв бихте искали да бъдете? Птица. Да мога да летя. Ако напишете книга, първото изречение ще бъде а сега на къде? Числото, без което не можете, е 7. Без 6 или нещо такова. Каква е съвършената кинематична фигура? Триъгълник. Играта, която не бихте играли, Белонт. Името, което желаете да бъде живот, Александра. Думата, щастие. Ако можете да бъдете някой друг, не бих бил или била. Какъв е днешният ден? Динамичен. Ако напишете книга, първото изречение, може би ще се чудите. Числото, без което не можете, е символ на начало. Ако нямаше храна, с какво бихте заместили? С вода. Светът не може без любов. Интересно е, че мъжете и жените в цялата история концентрират върху тая дума обич и любов, някакси се гравитира там. Какъв е днешният ден за вас? Отдих. Изходът – дъхване. Да. Можем ли да се съберем в един образ? Можем ли да съберем в един образ доброто? Това е най-сложният въпрос. Доброто и лошото. Какъв е образът, за който се замисляте, ако съберете доброто и лошото? Може. Няма образ. Тук нямам отговор. Името, което желаете, Цвет. Думата – Бог. Сега ще видите и филма, защото всъщност това е само една интродукция и интересното е, че мъжете и жените се концентрират в един и същ смисъл, някъде там се улавят и след това се разпръскват безобразно надалече. И това, нали, не че има обяснение, не че е необходимо да се обясни, но идеята на всичко това е, че интервюта преди и след са точно това. Аз ви казвам преди, а след ще ги видите долу. Което мотивира да ги направи смисъл, какво беше? Разбрах, че ние имаме много повече прилики като хора, като личности, отколкото разлики. Исках да констатирам колко са повече приликите и къде са те. И се оказва, че те са всъщност в някакви думи, които нали са всеобщи. Но не е само това. Ние малко си противоречим, не искаме да стигнем един до друг. Та идеята на всичко
тази игра. Това не е игра, това е просто въпросник. Да се приближим един към друг. Добре, трябва да слезем долу, за да видим. Добре, повярвайте. Да, след като я видите, може да видите останалите изложки, т.е. има време да се.